Здравейте! Това съм аз, Мики Маус. Ей, искате ли да посетите моя клуб? Добре! Да вървим! О, за малко да забравя. За да накараме клуба да се появи, трябва да кажем вълшебните думички. Миска, муска, Мики Маус. Повтаряйте с мен. Миска, муска, Мики Маус. Мики Маус! Това съм аз! Това е клубът на Мики Маус. При нас ела! Да видиш, що е веселба! Това е клубът на Мики Маус! Проверка! Доналд! Тук съм. Дейзи! Тук? Гуфи! Ето ме! Плуто! Мини! Тук! Мики! Ето тук! It's the Mickey Mouse Clubhouse. Come inside, it's fun inside. Българската национална телевизия представя Приключения с Мики Маус. Помните ли зад коя въпросителна се криеше компасът? Зад червения знак! А пластмасовите купчета? Те бяха зад синия знак. И вакуумните обувки бяха? Зад зелената въпросителна. И къде беше сръчната въдица? Зад жълтия знак. Какъв странен ден! Скоро пак ще се видим! Филмът е подготвен за излъчване от екип на Главна редакция кино.